Средно училище Христо Ботев в село Галиче от десетилетия утвърждава своята роля като средище на знанието и професионалната подготовка в региона. В края на 7 клас всеки ученик се изправя пред значим избор – по кой път да продължи своето образование. Ние ви предлагаме не просто образование, а занаят, който е в хармония с природата и гарантира успех. За учебната 2026-2027 година обявяваме прием по една от най-перспективните и благородни професии – пчеларство. Защо да изберете нас? Защото професионалната паралелка съчетава теорията с истинското удоволствие от работа на открито. Пчеларството не е само производство на мед. То е наука за здравето, екологията и предприемачество. Пчеларството е професия, която съчетава знание, грижа за природата и реална възможност за доход. Пчеларят се занимава с отглеждане на пчелни семейства, добив на мед и други пчелни продукти, като восък, прополис и пчелно млечице, както и с поддържането на здравето на пчелите. Това не е просто занаят. Това е отговорна дейност, защото пчелите играят ключова роля в опрашването и поддържането на екологичното равновесие. Първо, тя дава възможност за собствен бизнес. Второ, това е професия с бъдеще, интересът към чистите натурални продукти расте постоянно. Трето, работата е свързана с природата, което я прави спокойна. Нашите ученици се обучават в съвременна среда. Разполагаме с високотехнологичен STEM център и специализирани лаборатории, където науката оживява. Всеки кабинет е оборудван с интерактивни технологии, което прави ученето интересно и достъпно. След успешно завършване, нашите възпитаници получават диплома за средно образование и свидетелство за професионална квалификация, както и безплатен курс за шофьорска книжка категория Б. Животът в Средно училище Христо Ботев не е само учебни часове. Нашите ученици печелят награди в спортни турнири и фолклорни фестивали. Ние подкрепяме вашите таланти, защото вярваме, че успехът се крие в баланса между знание и творчество. Стани част от традицията, избери професия, която носи живот, запиши се в специалност пчеларство в Средно училище Христо Ботев в село Галиче за учебната 2026-2027 година. Ако искаш бъдещето ти да е различно, развивай се с нас!